Здравейте! Изморена съм. Беше тежък ден. А аз съм си поставила задача. Почистването на лицето е важно. Трябва ли да ви убеждавам защо? Има ли нужда? Добре. Ако някой иска да го убеждавам, после ще да ми пише, ще му разкажа. Аз ще използвам 2 продукта, с които За 2 минути. ще почистя грима и ще оставя лицето си освежено. Започвам с очите. Продукт за сваляне на грима. Взимам едно тампонче, напоявам го с този Разкошен продукт за почистване на грим. и за няколко секунди го притискам към окото. Знаете, че очите трябва да се почистват не с сапун, не с продукти, които са предназначени за измиване на лице, А само с продукти, които са предназначени за почистване на грим от очи. изрично върху продукта трябва да е написано, че той е за очи. Ако не е написано на опаковката му, то не следва да го прилагате. И да не съм чула най-различни приказки, Че ви щипело, парело и така нататък. Ето, едното око е готово. Сега продължавам с другото око. Sex habit, these Chanel bags is a bad habit. I do balls, down Mavericks. Mama made back, black magic. Never left, but I'm back at it. And I'm feeling myself, Jack Rabbit. Feeling myself, back off. Cause I'm feeling myself, Jack off. He be thinking about me when he wax off. Wax on? National anthem, hats off. Then I curve that look like a bad horse. Let me get a number 2 with some Max sauce. Or on a run tour with my mask off. I'm feeling myself. Може да използвате и трето памуче. При мен не се налага. След това почиствам всичкият фондютен, руш, нечистотия, това, което е полепнало през целия ден по лицето ми. I'm feeling myself, I'm feeling myself, I'm feeling myself, I'm feeling my change the game with that digital drop. Know where you was when that digital pop. I stopped the world. Male or female, it make no difference. I stopped the world. World stop. Carry on. Kitty on fleek, pretty on fleek. Pretty gang, always keep them on beat. Biting through Texas. Feed him for his bread. Едно памуче, допочиствам и шията. Това бях аз, без грим. До скоро в следващите видео размисли. Чао! И забравих да ви кажа. Не забравяйте, след като си почистите грима, преди да си легнете, да си сложите нощния крем. много е важен. Ние сме принцеси.